Но ще играем пупка, именно виртуална криница на една от най-великите игри, а именно Call of Duty Cold War Prop Hunt. Така какво ще правим сега в тази игра? В момента ние сме хора и търсим други предмети, които трябва да убием. Играта е мултиплеер, 6 на 6 сме. Това само ще се пане едно от гарните оръжия, понеже както виждате, като натисна бутона и изстрелва 3 патрона наведнъж. Да, прави голям демидж, но мен нещо не ме кефи. Та сега търсим предмети и след това ние ще бъдем предмети, което лично за мен е по-интересното да се крием. Но останете до края на клипа, за да видите за какво става на въпрос. Така, да видим тук има ли някой. Във водата има ли някой. Във водата няма никой. Окей. Тия камъни. Между другото, когато сте предмет, може да оставяте клонинг, 3 клонинга, това какво означава копия, нали, съответно. На предмета да кажем с тета апейка и може да оставите. Ето, убихме един. Видяхте, това сега беше човек реален. И го убихме, може да оставите по 3 клонинга. Ето, това примерно беше клонинг и това е клонинг, както виждате. Именно това е за... Забо да убихме втори. Супер, много добре. Та клонинга се оставя за заблуда и имате право на 3 смени, когато сте предмет. Имаме и по една зашеметяваща граната. Убихме 3-ма! Баси майката! Пусна тази игра, бе, брат! Аз нещо много съм задобрял, май, бе! Ей, я да видим, тук има някой. Теората разчитат на мене, бе. Ей, те не знаят къде се намират, човек. Ела, ела. Ела, ела. Добре, тук помогнахме с 1% за убийството на този предмет. Ела, ела. Ела, ела. Ела, камико мръсен ти. Ела, ела. Ела, ела. Ей, тази възглавничка много я мразя, човек, защото е... трудна за убиване. Ако стана, брат! А, как не мога да те прасна? Ела, ела. Браво на колегата. Нас отборника дед го уби и... но тъп част не можах да го уби, остана още един предмет. Я да видим тук какво има, какво няма. Я и тук да хвърлим една граната. Добре, там е чисто. Извинявайте, малко съм болен. Но няма ядки. Продължавам да ви забавлявам и да правя клипове. Не ме интересува болен, не молен. Тук е чисто. Ще видите колко е интересно, когато ние сме предмет, защото съответно нищо трябва да си крием. Я да видим водата. В водата няма никакъв предмет. А между другото забравих да ви кажа тия свирвания май. Както казах, на всеки 30 секунди има по едно свирване. Следващото свирване е след 14 секунди. Както мисля, че казах или не казах, то е... то ни служи за долу-горе да се ориентираме къде се крият предметите. А... именно да се ослушаме по самото посвирване откъде идва. Аре бе, къде е той един бе? Намерете го и го убийте най-сетне, бе. Остава 3 секунди! Мале, ако не го намерим, човек, убих 3-ма. И ако не го намерим, няма да стана best player. Аре бе, брат! Намерете го той, бе. Намерете го той, бе. Верно ли е? За първи път ще убия 3 предмета и няма да съм best player. Пах ти тъпнята заради вашата семка, де е. Ето, изгубихме. Убих 3-ма и щях да съм best player, ама не. Оф, ето сега пак та слампа.
А, това не е лампа, ми, това е такова за отопление всъщност. Я да видим. Ей, тук дали ще мога да го наглася? Ей, ей, така, тук. Или, чакай, скачай. Там не мога скоча. Добре, ей, тук. Не, тук е много видимо, между другото. Ей, тук. Що не, за сега. Макар, че е доста голям предмет. Оставам клонинг. Оставам клонинг. Оставам клонинг. Един от нашите умря. И аз заставам тук. Между другото, добре изглежда, обаче обед. Майко! Майко! Бегайте, бе, брат! Не обика, бе, брат. Добре, хубавото е, че заради колегата поне спечелихме рунда, резултата е 2 на 1. Сега отново ние пак ще търсим предмети, ще стреляме, но ако не може да ги намерим, ще имаме още един рунд, в който пак ще бъдем предмети. Така че се надявам да не ги намерим и да не ги убием всичките. Както видяхте, при някакът аз убих цели трима, но последния не можахме да го намерим. Затова нека да видим сега какво ще стане. Да се надявам, че този път ще убия доста. Виждате колко много точки имаме на второ място сме. Така че се надявам да станем първи. Аре, давай, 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 давай. Аре, бе, бра! Ко става тука, бе? Той е много стъкло. Добре, вече убиха един. Браво. Има ли някой? Никой няма тук. А! Аде, бе, брат! Те башки са. Не мога, бе, брат, не мога. Как? Как ще го изтърва така, бе, брат? Къде изчезна това? Те башки са, бе, човек. Аз ме за да убия. Толкова остана. Бах ти тъпнята. Не мога да вярвам. Четирима има. Дано поне да се разпише и да убия едничък поне. Балям един да убия, деца вика. Добре. Тук е чисто. Я да ви... Тук. Тук е чисто, я нагоре да продължим. Аре, ведничък да убие, оставете един и за мене, те останат трима. Добре. Я да видим тук. Тук е че... Ех, тос как ме зашемети, добре, тос го убиха. Остана още един. Я да видим да не е тук. Аре, поне аз да го убия, бе, брат. Добре. Не е тук. Я да хвърлим една... Ето. Ела, ела. Ела, ела. Къде избяга? Верно ли го изтървах, бе? Как го изтървах? Ето те, ето те. Ето сега ще посрещна. Ела, ела. Ела, ела. Аре, бягай пак ти, бе, брат. Накъде избяга сега тоя?
мрака не си. И в водата не си. Я да видим. Ето там. Майката ще ти... Ай, бе, защо? Бяга, бяга и накрая кой стана, който бя съм бестплеер. Аз съм Джани Стилов, ако искате още такива забавни клипчета и други може да гледате пръв, може пък и да се абонирате, бе. Айде пък да се абонирате, ако искате. Живи и здрави, приятели. Чао, чао.